До мен е Ралица Кашинова, абсолютната шампионка в категория бикини. Как се чувстваш днес и очакваш ли да бъдеш абсолютна шампионка? Чувствам се чудесно, не съм очаквала, но разбира се, треньорът ми допринесе много за тази титула, която нося. Много съм развълнувана и не знам какво да кажа. Ти очакваш ли медал от нея и то абсолютен? Определено, когато ги изкараха сръчно позиране на двете последните студента категория, бях убеден, че е за първо място. Но никога не бързам да се радвам, изчаквам си до края победата, но съм адски щастлив с тази победа. Тя ми носи първата титла в отбора ми при жени и бикини, а сутната титла за България, което е голям успех за нея. Особено, защото тя до сега имаше много трудна подготовка, тя отскоро при мен не е преминала по-нагоре от 6-то място, а тази година печели рубиканска титла, съответно става след това и абсолютна шампионка. Това е уникален успех за нея, съм страшно радостен, че е в моя отбор. Какво следва? Следва международна сцена. Международна сцена, да. На пролет. Очаквайте включване. Добре, до тогава искаме няколко подарка да ви дадеме. Разбира се, първият трибус, който е създаден специално за жени от Цитата Хербъл. Надявам се да подпомогне вашата подготовка. Благодаря. И доста подаръци от Six Pack и от Sport Definition, също за една наистина по-добра подготовка. Желая ви успех и надявам се да вземете медали от международно ниво. На вас много успех. Успех. Благодаря.